Здравейте хора, аз съм Състав от Diverse Fishing. Малко се забави този клип, ревю на новата им придобивка. Трябваше в принцип да е ревю плюс риболов, но изтриха ми се кадрите, поне качих шорт, там може да отидете да го видите. Изтриха ми се кадрите от видеото, клипчето, което трябваше светна, добре, което трябваше да кача вчера. Да, вчера трябваше да го кача. Трябваше да го кача вчера, но не успях, защото изтриха ми се кадрите. И така, да пристъпваме към същинската част. Така, махаме пластичките, защото почне не съм взел кълпачок за въдицата. 3. Това е въдица Jackson Blue Wind Spin. Акция 2.12. Ева дръжка, водач сик. Много красив дизайн има наистина. Тази въдица, само като я видях, ето, сега ще ви покажа на вас. Ето. Така. В момент само ще кихна. Не става. Така. Не съм много красив дизайн има тази въдичка. Много добре се усеща като ловиш. Цяло самата въдица е перфектна. За парите си е страхотна. Ще остава долу в описанието. Отидете да я разгледате. Макарата е лекосима рьоби, която ще я сменям скоро, защото е много тежка. За тази въдица, ето иначе, е макарата, която трябва да се вижда в другите ми видеа. Всъщност някакво много да разправям от самата въдица. Много добре се чувства. Не е твърда, е смисъл, не е мека самата въдица. Твърда е тъмна, за река е перфектна. 1.98 дължина, 2.12 акция. Ако ще си взимат такава въдица, мога да ви предложа 2.12 акцията, понеже другите акции ми казаха, че се чупят по-лесно. Затова послушах и наистина така, чупят се по-лесно. И от това взех по-голямата акция, която отговаря на 1.7 всъщност. Значи, дизайн, особено на макродържача, е уникален. При захвата се усеща много удобно, особено така. Хвърля примамки, справя се с всички примамки перфектно. Мисля сега по-леките, които са примерно 0,2 грама. По-трудно са мята, защото са по-леки, тя е от 2. Но и тя ги мята, пробвах. И тя ги мята. Какво друго да кажа? Джик, става за джик. Ето даже тук пише на самата въдица. Не съм пробвал. Ето джик. Тук пише джик. И това мисля да клипа. Не става много дълго, 3 минути. Много да ви е харесал видеото. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала, защото се старая много за това съдържание, което правя. Искам да ми се развие канала. И като цяло това мисля да е. Че, както ви казах, ще оставя в линк в описанието за линк към въдицата. И какво друго мога да ви кажа? Не знам. Също взех и CC, но него не мисля да го показвам. В смисъл, той е оранжево с златен гръб. Хаштаг 10 цвят. Въдицата. Скоро ще си взимам макара, както ви казах, Daiwa Ninja. И така. Това ще отнеме. И следващия клип отивайте да го гледате, който ще е след морето. Поне утре заминавам за море.
Утре заминавам на море. Се доточим. Утре заминавам на море и клипът ще е четвъртък. Четвъртък ще има клип, така че очаквайте. И мога да ви кажа само до скоро.